Скандалът с телефонните подслушвания във Великобритания излезе извън медийната империя на Мърдук, след като стана ясно, че няколко популярни личности са предприели правни действия срещу компанията Mirror Group Newspapers. Това е и поводът да разговаряме с нашия кореспондент в Лондон, Аспарух Йорданов. Внесени са жалби срещу вестникарската група, която притежава Daily Mirror, Sunday Mirror и People. Кой и в какво ги обвинява, да внесем яснота? Виждаме, че скандалът продължава. Скандалът с подслушванията, който нашумя преди известно време покрай News of the World и който в последствие затвори News of the World, се оказва, че скандалът далеч не е само в медийната група на Мърдок. Може би той е засегнал доста повече медии на острова. Нищо чудно, след като знаем, че колегите журналисти винаги споделят информация на много събития, те ходят заедно и много често методите за намиране на информация са едни и същи. Ако тръгне от някъде и се разгори това огнище, което е много полезно за клюки, за пикантни детайли около историите на известни хора, много е нормално скандалът да не остане само в медийната група на Мърдок, а да е бил доста по-голям. И ето, че вече излиза наяве вестникарската група, която току-що нашумя също с този скандал, точно когато Пиърс Морган е бил главен редактор на този вестник, виждаме, че нещата са доста по-големи от News of the World. Аби Гибсън беше обвинена по дело, заведено от семейство Бекъм, че изнесла данни за семейната двойка. Историята беше такава, по време на скандал един от двамата е споменал думата развод и това достигна до таблоидите и през 2009 на нея се наложи да се извини на семейство Бекъм. Тоест тази Аби Гибсън като че ли изкара и пари от жълтата преса преди да ги обвини. Да не забравяме, че всяко интервю, в което има хубава история за доста известен човек, струва много пари. Ако през 2009 Аби Гибсън е била обвиняемата, да речем, в момент, тя е в отбора на жертвите, да кажем. Дали обаче наистина е така, е малко спорен въпрос. Защото ако някой наистина ти е подслушвал телефона, ти няма да чакаш 10 години, за да извадиш това на бял свят. От друга страна, не знам в момента въпросната Гибсън с какво се занимава и колко доходна е професията и нищо чудно отново тя да се включва в този скандал, просто заради славата до някъде и заради всички тези интервюта, които са доста добре платени. Какъв по-хубав вариант от това и да си жертва, след като веднъж вече си била обвинена, че изнасяш информация, всъщност да кажеш, ето, ама аз бях жертвата. Аз не съм толкова лош човек. Така че за момента е малко съмнителна ролята на госпожица или госпожа Гибсън, но ще видим в последствие как ще се развие нейният случай в този скандал. Повдигнати са обвинения и срещу Пиърс Морган, който пък седна в стола на легендата Лари Кинг. Той е бил главен редактор на въпросният вестник, който също е замесен в подслушването на телефоните, вестник Mirror. Той, освен обаче, че замести Лари Кинг в CNN, той продължава, мисля, и участието си в форматите X-Factor или Америка търси талант или Британия търси талант. Така че не мисля, че репутацията на CNN би могла да пострада от Пиърс Морган. Той се слави като и доста труден като характер човек също. Така че покрай него и покрай този избухващ скандал, предполагам, ще излязат още повече истории, които ще бъдат доста интересни в следващите месеци. В крайна сметка, ако той се окаже обвиняем и в последствие осъден, най-вероятно цялата негативна енергия ще бъде изцяло върху него, а не върху CNN. Предполагаемите провинения наистина са за период от преди повече от 10 години, когато той е бил главен редактор на Mirror, но до сега, да припомним, бяха повдигнани обвинения към Times, към Sun и към вече закрития News of the World. Т.е. в тази мръсна борба за читатели през пикантна информация са замесени вече доста издания.
на острова. Как реагират читателите, общественото мнение? Не за очудване дори, но рейтингите на всички тези издания не са паднали. Аз съм сигурен, че ако News of the World излизаше все още, той все още щеше да бъде най-четеният вестник, както беше, защото хората някак си може би се радват, когато има такива скандали. Те се радват да научат нещо от кухнята, нещо, което не е трябвало да знаят. Може би по този начин, те живеят някак си чрез тези скандали. Може би, за да избягат от реалността, от техните си проблеми. Те искат и са щастливи да видят, че известните и богатите също имат проблеми, че някой изнася информация за тях, която е доста пикантна, и тиражите просто вървят нагоре и нагоре. Независимо колко скандално е деянието на всички тези издания, в крайна сметка, за съжаление, трябва да признаем, че те са постигнали целта си. Тиражите се увеличават, читателите не са загубили интереса си. Напротив, след като се шуми в медиите за тези издания, най-вероятно това е някакъв вид реклама за тях. Тоест няма така да стане, че да практиките на подслушване да бъдат прекратени след няколко шумни процеса? Всички се надяват от здравомислещите хора, естествено, тези практики да са прекратени, най-малкото защото са незаконни. Но обикновеният читател, той се радва на всяка тази пикантерия, която излиза. Той би отишъл да си купи вестник, който дори по принцип не си купува, само и само за да види наистина точно какво е излязло, което разгаря такъв голям скандал в медиите. За още един скандал ми се иска да си поговорим, колкото и грозен да е той. Доста грандиозен скандал за имиджа на BBC. Полицията започна разследване срещу една от най-големите медийни икони в Великобритания, Джими Савил. Докъде стигна всъщност това разследване? Предполагам, че е имало доста информация от негови колеги. Предполагам, че телевизията се занимавали с тази тема няколко дни. Този пък скандал, той започна като журналистическо разследване. И той започна като журналистическо разследване в самото BBC, което е прецедент за британските медии, тъй като за първи път едно предаване разследва друго или водещо друго предаване в същата медия. Направиха го след смъртта му. Може би това също подсилва по някакъв начин скандала, тъй като ако той беше все още жив и на тази възраст, може би скандала щеше да придобие малко по-друг облик. Сега обаче, след като него го няма, разследването вече далеч не е журналистическо, а полицията започна собствено разследване, вече са получени повече от 340 жалби на потърпевши хора, които са били в ранните си детски години, когато се е случвало всичко това. Нека и да не забравяме, че това разследване се прави за период от 60-те до 90-те години, което е един доста дълъг период. Общо цялото разследвано време, мисля, че около 40 години, в които този човек, предполагаемо, най-вероятно и наистина, е вършил тези грозни неща. Роднините на Савил отричат всичко това, но пък ако то не е вярно, няма и повече от 340 човека да се появят. Лично мое мнение е, че най-вероятно това е истина. Нека да не забравяме, че най-добрият приятел на Савил също беше осъден за педофилия точно. Така че, нали, това не решава изхода от делото, но в крайна сметка 340 потърпевши са си 340 потърпевши. Заговори се дори, че има обвинения, разследват се близо 10 бивши и настоящи служители на BBC за същото престъпление, т.е. има вероятност такава педофилска мрежа да има сред журналистите в BBC, което е огромен удар по имиджа на тази медия. За съжаление, се обръща внимание на такъв вид мрежа, когато става въпрос за известни хора, когато става въпрос за конкретната медия в BBC, но все пак нека не забравяме, че такива мрежи съществуват и извън богатите известни хора. За съжаление, те съществуват в много други
квартали, сфери и така нататък. За тях обаче никой не чува. Сега, разбира се, мащабът тук е различен, но в крайна сметка деянието е едно и също. И радвам се всъщност, че този скандал е в BBC. Много повече внимание ще се обърне сега, когато се засяга една световна медия и това, нали, има своето отражение в целия свят. Аз съм сигурен, че освен в България, във всички други страни този скандал се коментира и излиза наяве. Дано това да активизира полиция и прокуратура да свършат малко повече и по-бързо работата си, отколкото 40 години да оставят дадени хора да правят каквото си искат, да не забравят. Правяме, че той, въпросният Савил, беше удостоен от кралицата с орден и беше направен сър, което е още по-изненадващо. Как този човек 40 години е вършил всичко това и в крайна сметка не само, че никой не му е потърсил отговорност, но кралицата му дава и звание. Радвам се, че стана. Сега наистина предполагам, че ще се обърне повече внимание върху тези проблеми, защото ако беше някой квартален разбойник, ако можем така да го наречем, щеше да мине в жълтата преса и щеше да замине с следващия голям квартален скандал. Излезе ли двореца с изявление по случая? Не съм чул още да има изявление, най-вероятно и няма да има. Кралицата някак си е урочасана, може би, да дава звания на доста хора, които в последствие са, така да речем, не са оправдавали доверието и напълно. И винаги тя просто си замълчавала. Много рядко тя е правила изявления по тези въпроси, освен ако не става въпрос за някой от нейното семейство. Така че най-вероятно не вярвам да чуем нещо от отвора. Тоест да очакваме в следващите дни тези два случая да имат своите развръзки, повдигнати обвинения и реални доказателства. Не знам дали ще стане до дни, но в следващите месеци да, тъй като случаят с Савил, ето 340 потърпевши имаме до тук, но те могат да станат и 500. В крайна сметка това е един доста дълъг период. И ще отнеме, изглежда, известно време, докато чисто документално се оформи всичко, заведе се дело и евентуално се открият хората, които са били около него, хората, които все още заемат някакви длъжности и вече им се потърси сметка.